Здравейте, аз се казвам доктор Калоян Войчев, за тези, които не ме познават, и съм главен лекар в Многопрофилна ветеринарна клиника България. Започваме серия от видеа, които са образователни и имат за цел да информират повечето от стопани на домашни любимци, които нямат възможност и достъп да стигнат до клиниката, за да получат информация за повечето заболявания, които ги вълнуват. Клиниката, в която се намираме, Многопрофилна ветеринарна клиника България. Към момента сме оформени като най-големия център по неврология на Балканския полуостров. В клиниката работят 8 невролога. Клиниката е отворена 24 часа и имат достъп до абсолютно всякаква апаратура, която има отношение към всички неврологични болести. Разполагаме с ядрен магнитен резонанс, с скенер, с ендоскопска зала, зала за минимално инвазивна хирургия, рентген, екограф, всичко, което има нужда, за да бъде извършена една медицина на високо ниво. Идеята и желанието да направим тези видеа идва от факта, че в интернет пространството има много заблуждаваща информация. Има много стопани на домашни любимци, които дават съвети, съветват хора по различни медицински проблеми, казват как при тях са проминали определени заболявания, как са лекувани и човек може да се обърка. Така че аз ще направя един систематизиран анализ на голяма част от заболяванията. Ще споделя моя клиничен опит, който е над 15 години, работя в сферата, и ще се опитам, доколкото е възможно, да върна повече светлина и простота и яснота в определени заболявания. Темата, която от много време искам да подготвя, е темата за дискова херния. Когато стопаните на домашни любимци чуят думата дискова херния, това е като някаква присъда, нещо много страшно и така нататък. Но след като изгледате всички видеа, ще видите, че не винаги нещата са толкова страшни, сложни и така нататък. Така че първата тема, която започваме, е дискова херния, която ще видите, ще има страшно много подразделения. Когато на вашето животно бъде поставена диагноза дискова херния, трябва да знаете, че дисковата херния като цяло има страшно много подразделения и всяко едно заболяване е различно и се лекува по различен начин. Друг е моментът, че има много заболявания, които имитират дискова херния, хората ги лекуват за дискова херния, а всъщност се оказват съвсем различни заболявания. И за да разберете малко повече за нея, ще направя едно базово обучение по анатомия. Ето това е модел на гръбначния стълб и гръбначния мозък. Това, което е важно да знаете, е, че между всеки един прещер се намира диска. Диска се състои от две части. Имаме външна част и имаме вътрешна. Вътрешната част се състои от нещо, което е жилоподобно. Най-общо казано, диска прилича на една поничка, донъц. Тоест имаме периферия и вътре крема на донъц. При някои породи, да слушат внимателно стопаните на френски булдог, на дакел, на джак расел, на бигъл, на мопс, на пекинес, на чихуауа, йоркшир. Това са така наречените хондродистрофоидни породи. Породи, при които вътрешната част на диска се променя. Променя означава, че дегенерира. Тоест, обема на поничката вътре крема минерализира, става по-твърд, увеличава се, издува и в някакъв момент пука поничката. Това ще е първата част за дискова херния, която ще говорим. Така наречената тип 1, при която имаме изтичане на въпросния крем и притискане на мозък. Мозъкът е много фин. Той е много добре предпазен в черепната кухина и в канала на гръбначния стълб. Не е проектиран нещо да го атакува, т.е. нещо да го притиска. Когато се спука поничката, крема изтича и започва да притиска мозък. Това първоначално, в зависимост от това как се случи, води до силна болка, загуба на чувствителност, пареза. Нещата могат да прогресират и дори да приключат фатално. Това е част от механизма на тип 1 херния. Значи много важно е, когато говорим за симптомите, не просто да направим справка в Google и да си поставяме себе диагноза, а да се доверим на специалистите.
и говоря специалисти по ветеринарна неврология. Те най-точно могат да диференцират, да кажат какъв е проблема и да преценят каква е най-адекватната терапия. Самолекуването, лечение от неспециалисти може да е фатално и да е рисково. Може в голям процент от случаите да има успех, но в тази клиника ние целим 100 от 100. Целим се към 100 като процент. И за мен би било непростимо да успокоя пациент, който има болка, да кажа, че всичко ще е наред и така нататък. В последствие в рамките на 24 часа кучето да се парализира и да е или за евтаназия, или за инвалидна количка. Така че неврологичният преглед е на първо място и е много важен. Той е много, когато имаш опитен специалист, не изисква някаква много специализирана апаратура, както в случая споменах, че ние разполагаме с ядрено-магнитен резонанс. Между другото сме първия в България. Наложи се да направим тази инвестиция преди много години, защото в страната нямаше достъп до ядрено-магнитен резонанс, включително и големите университети. Ние поехме риска и направихме тази инвестиция и може би това е една от най-добрите инвестиции, които сме направили към момента. Добрият невролог може с ето тези инструменти, едно чукче, едно фенерче и един хемостатик да постави диагноза и на база на тази диагноза съответно да имаме прогноза. Това, което аз обичам да казвам на моите пациенти е, че когато нямаш диагноза, не можеш да имаш и прогноза. Така, относно симптомите за дискова херния, те може да са от най-различно естество. Гръбначният мозък се дели на 5 отдела и спрямо неврологичния преглед ние имаме нервно-анатомична локализация, т.е. знаем кой сегмент от гръбначния мозък е засегнат и до каква степен. Пак на база на неврологичния преглед. Най-честите симптоми, когато сега в момента говорим за тип 1 дискова херния, започват с болка. Това е първото, което стопаните заболязват. Тя може да е свръхостра, т.е. кучето е в парка, скача, хвърляте фризбито, изпищява, пада на земята, много силна болка. Може да е болка, която да е на епизоди. Т.е. сега е добре, след малко започва да го боли силно, до степен, която пищи, неудържимо. Нещата могат да са на етапи и да прогресират във времето. Когато ги боли такъв тип животни, когато говорим за шийна дискова херния, животните държат ниско долу наведена главата, погледът е оплашен, дишат очестено. Те не разбират какво се случи. Усещането е силна болка. Болка като грубо, за да добиете впечатление, се едно, че да ви правят пломба на зъба, без да са ви сложили опойка и да ви пипат. Много силна болка, която понякога е трудно да се определи откъде идва. Много често стопаните казват, болката е в задната част на тялото или в предната. Това е грешно. Кучето не разбира какво се случва. При него има болка, може да го пипнеш върха на опашката или по носа. При всяко едно движение на тялото има силна болка и той изпищява. Затова пак се връщам към специалиста, който ще направи и ще го диференцира. По принцип може да има потреперване на определена мускулна група. Когато нещата прогресират, започва провлачване на преден крайник. Вместо да позиционира правилно кръченцето, започва едно провлачване. Тогава имаме лека пареза. Нещата могат да прогресират до пълна парализа, при която животното реално не може да се движи. Опитваме се, няма никаква двигателна активност и в най-тежките свръхостри случаи понякога, когато говорим за шията, може да стане блокиране на дишането и за съжаление такъв тип пациенти приключват фатално. Това е относно симптомите за шията. В задната част на тялото, когато говорим от гърдите назад, болката е от най-различно естество. Животното може да е изгърбено, може да провлачва задни краченца, може да заема различни пози, които облегчават болката. Така че това са симптомите, които най-често се случват при тази глобалната, в поясната част на самото тяло. Друга част от симптомите като цяло, първите неща, които могат да направят впечатление е, че животното отказва да се качва на мебели. Любимото диванче до телевизора е непредпочитано место, защото най-често това е свързано с болка. Спират да се разхождат,
отказват да се движат. Това са един от първите симптоми, които могат да говорят. Но понеже в това видео говорим за остра дискова херния и съответно лечението, освен диагностиката, която ще направи и вашия невролог, трябва да бъде направено някакво образно изследване. Много често в моята практика имаме животни, които са само с болка, движат се и всичко изглежда прекрасно. Въпросът е, че след като направим изследване, в случая ще покажа едно животинче, това е ядрено-магнитен резонанс. И общо взето ядрено-магнитен резонанс като цяло е златен стандарт за определяне пътя, по който ще лекуваме животното. Това е надлъжен срез по гръбначния стълб, а това е напречен срез. Това, което искам да покажа е следното. То е доста простичко, избрал съм доста тежък случай, за да стане ясно. Това е гръбначния мозък, бялото, и това черното, което виждаме тук, което го притиска, е диска. На ниво ето тук имаме напречен срез. Всъщност ние виждаме ето това нещо. Жълтото е мозъка. Мозъкът трябва да изглежда ето така, да е разположен свободно в гръбначния стълб. Започваме да се движиме и в един момент стигаме до дисковата херния и виждаме, че над 70% от мозъка е притиснат. Този пациент няма как чисто медикаментозно да се лекува. И ако се лекува медикаментозно, това е доста хазартно и шансът това животно да бъде парализирано в следващите 24, 48, 72 часа е огромен. В такива случаи, след малко, когато почнем да говорим за терапията, невролог ще може да бъде да назначи най-доброто лечение. Стопанина ще е информиран и ще знае за всички рискове. Когато хората чуят дискова херния, много често е свързан с операция, но всъщност около 20% от моите пациенти биват оперирани. Голяма част от тях се възстановяват много добре. Едно от основните неща, когато имаме такъв тип проблем, е да се намали физическата активност. Ако човек има дискова херния, му се обяснява, сядаш, не дигаш тежко, не скачаш, не тичаш, по някакъв начин редуцираш физическа активност. Това е първото и най-важно нещо, което трябва да се направи. Да редуцираме физическа активност, да дадем възможност на мозъка, ако не е силно притиснат, да се възстанови. Могат да се изпишат определени медикаменти, които да намалят болката. Има медикаменти, които имат противовъзпалителен произход. Акупунктурата като цяло е метод, който не е много достъпен към момента, но има прекрасни ефекти върху лечението на дисковата херния. И на последно място е хирургията, при която най-често това, което се прави, е така наречената декомпресия. Като вариант за декомпресия, в зависимост от това къде се намира хернията, са най-различни. Когато са в задната част на тялото, се прави един отвор в коста, стига се до гръбначния мозък, тук се намира най-често хернията, тя се отстранява. Това е в задната част на тялото. Когато имаме проблем в шията, се прави малък отвор в зоната на шията, нещо като пломбичка, стига се до диска, той се отстранява и най-често в 95% от случаите, когато нямаме тежка клиника, симптоматика в шията, се възстановяват голям процент от задната част на тялото по същия начин. Така че хирургичното лечение по принцип звучи страшно, но е нещо, което в голям процент от случаите помага. В тази клиника рутинно се извършват страшно много неврохирургични операции на годишна база и имаме много излекувани пациенти. След като поставяме диагноза и коментираме с стопаните всички плюсове, минуси, възможни сценарии, се пристъпва вече към съответната интервенция. Ако животното се налага операция, то бива хоспитализирано в клиниката, операцията се извършва и след това остава за лечение, долечение, медикаментозно лечение на самата херния. Като първите 72 часа са най-критични и е времето, през което животното бива много добре обезболено, прилагат се антибиотици, системи, много неща, които да повишим комфорта на животното по време на престоя и за по-добро възстановяване. Това е част първа, когато говорим за тип 1 остра херния. И пак акцент на всичко, което казах в момента,
е да бъдете прегледани от специалист, да не подценявате всяко едно състояние. Може да е много елементарно. При едни хора може да е преминало с медикаменти, при други може да са направили операция. Операцията не е гаранция, че ще се реши проблема. При трети може нищо не са правили и пак да се е възстановил. Но всичко е на база на това да имаме диагноза. Пак се връщаме. Диагноза, съответно прогноза за състоянието. Можем да знаем как ще се развие. Всичко това е на база на медицина, базирана на доказателства, т.е. са проведени множество проучвания и е установено кой е най-добрият и подходящия метод за лечение. За всички, които са останали до края на видеото, клиниката предлага 20% отстъпка при споменаване на кода НВК България от прегледа неврологичния, който аз или някой от моите колеги ще направи. Благодаря. На всеки, който му е харесало, моля подкрепете, като се абонирате за канала и дайте един палец нагоре. Благодаря ви.